Ерин, дай, усмивка. Кажи сиреното си, папагалче. Но аз правя филмче, бе. Аз правя филмче. Филмче ли правиш? Да, дай. Ерин. Сега. Стой. Не искаш да държа калпака, бе. Какво пееш? Коя песен? You're beautiful. Ай, ще пееш ли? Що пееш, Ерин? Коя песен пееш? А? Ще ми кажеш ли? Hello. Някой има бугари. Кой има бугърс? Бугърчета към. Бугър. Аре, пускай миса. Пускай миса. Той е като говориш меко, като идваш. Дай. Пуска миса. Пуска ми. Ми е като ме. Айде. Чай сега. Той ли сте? Аз се пускам. Само да не мога блъснете. Кажи на отзад, че на хората идвам. Ерин!